Ако искате да си купите мощен геймърски компютър като моя, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода G47 за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка от линка в описанието или използваща кода помага на мен и канала ми. Здравей всички, аз съм Гуцка 47 от Върхи Стиви. Днешния епизод ние ще играем Cluster Truck, с една много забавна игричка, където вие скачате по камиони. Ето, има камиони, вие сте човек, скачате по тия камиони. И тук може да чуете как Габинка казва. Тук... Ето, умри ли бе? Заради смеха на Габинка бях прокълнат и камионите се бъгнаха и ме изстреляха в космоса. Бях смачкан като палачинка между два камиона. След което изстрел... Добре, ще се научим да играем днеска. Днеска или утре, някои от тия дни. Готика ще стане про на тази игра. Ще видите ви най-добрия отбор. Както казах, най-добрия отбор в света ще е Готика и... И това ще е главно, родители, в смисъл, само Готика, сте толкова. What the fuck? Yes. Плаща ли се играта ли, мисля, че дава в стиме? Не ме дараха, защото се изпросих. И умрях в камък, това е. Този път няма правим така, в смисъл, ще правим друго, но не е така. Е така ще се качим на този камион и ще просто ще вярваме. Ние трябва да вярваме в камиона, родители. Ето, фак! Камиона не вярва в тебе, за жалост. Оле, с тия звуци, бе. Наскачаш човек, който пада пред тирове. Знам какво правиш. Ще си помисля нещо друго. Добре, че знаеш. Давай камион. Гола. Yes! О май гад, добре, next level. Хаштаг пъшкащи звуци. О май гад, това е някакъв мост. Мост пълен с камиони. Пак, не. Не, защо? Пак. Толкова красиво беше от първия път. Всичко се провали. И кой може да обвиняваме за това? Габинка. Обвиняваш всичко мен. Глобалното затопляне най-вече. Как съм допринесъл? С отделянето на много метан в атмосферата. Готика. Внимавай. точно ти ли ще го кажеш това? Здравейте, добре дошли на поредния епизод на мостове с някакви чукилета. Защо има чукилета? Е това баба ти, дето си мачка билките с него и чесана. Само че оголемено. Камион махай се от тук. Жив съм, бе. Фак, не съм жив. Мислех, че съм жив, ама не бях. Защо не играеш CS? Защо CS не е тая игра? Защо не играеш CS? Защото CS не е тая игра? Минах нивото, кво? Мислех, че съм умрял, бе. О май гад, па как ме изстреля, аз мислех, че съм мъртъв. А какво е това? Отключили сме нещо, може да вземем първият сабилити. Да, искам да отидем в шопа. Give the player a second jump. The extra jump is recharged when the player touches the ground. Това да имам двоен скок, според мен ще е най-опнатото нещо в играта. Така че в момента смятам да продължа да играя тая игра. World 2. The Forest. The Forest ли бе? Ти знаеш кой съм аз? Аз съм израснал в The Forest. Какво се случва тук, бе? Каква беше тази летва? Тази летва. Изненада, ма. Това наистина имам втори скок. Не мога излагаха. Не е фейк скока. Добре. Давай, скачай в дърво. Дадах директно в дървото и единия камен в момента вози трупа ми. Какво се прави, ако умреш? Не ти казвам, в камън, който не спира да се движи никога. The Ghost Truck. Ей, това е новия филм Ghost Truck. Дай! Купе! Дай към го! Yes! Та игра е напрегната. Вау! Ето и следващото ниво, лево 2-2. Просто неочаквано. Неочаквано, разбирате ли, не очаквах такова нещо.
И затова напълно неочаквано. Ау! Оп, успокойте се малко към мене. Аз съм един от вас. Аз съм един по-малък, скачаш камион. Докъсно ли ще стримам? Еми то сега е 12, за си какво разбираш по-късно. Значи да, ако гледате това в YouTube, идвайте да ми гледате стримовете. В описанието на този клип има един линк към Twitch-а ми всеки ден. От понеделник до петък всъщност, някакъв път събота и неделя. След 7:30, някакви такива неща се случват на живо. Музичката на тази игра е много готина, не знам що. И усещам, че ще ми клеем над клипа в YouTube. Какво се случва тука, някакви... Уоу! Някакви замръзени камиони! И се разплёсках точно пред финиша и камионите дойдоха и един ма босна и ми каза скръп, но сап. Това е както казах. Това е най-якото ниво. Някога! Създавано! Защото божище просто е така... Улица, кажи ме, че закарам топ от фак! Йес! Помислих, че се самоубих в табелата за... нивото. Ма това е супер яка игра! Ако тази игра ви хареса, искате още епизоди, където аз скачам и не умирам от камиони, оставете един лайк на този клип, смисъл. О май гад, те летят. О, yes! Това беше красиво, това беше красиво. Тая игра ви дава възможността да имате много приятни MLG моменти. Какво мислиш за механичните клавиатури? Много обичам механични клавиатури, това са най-хубавите клавиатури. Аз имам механични! И умрях. Да, имам една механична, но много харесвам. Моята е с червени Cherry MX случове. И вече 3 години е жива и много с кефя. О, фак, трябва да се забавя, аз съм най-бързия. Аз съм по-бърз от камионите. Ха-ха! И да, много обичам механични клавиатури. Скоро се надявам да ми дадат някаква за ревю, за да мога да я дам на някой локер. Ако то клип в YouTube събере супер много лайкове, може би ще пиша на девелоперите да ми дадат един код за вас или няколко кода да... някой локер да ги спечели, какво поделите беше това? Камък! О май гад! Ай ще изиграем още на него, не можем да се спрем. Тая игра е прекалено пристрастима. Не чувствам, че едната летва е по-нависоко от другите. Йес! О! Тая игра ще е много по-хуба, без бум, не! Това е първия камион. Камион, не. Човек, ние с тебе сме приятели. Ху! Йес! Тая игречка може да се купите от Steam, не знам колко пари струва. Ще има линк в описанието, както винаги. Много е заребителна. Много... просто е но... много е симпъл, ама кух! Камъни! Фак, защо погледнах назаре? Вижте ги как идват отдясно. Не камъни, не. Плиз, но сквиш. Ту сякаш ма чу. Йес, ето къде сме. Първи сме. Камъни, моля ви се спрете. Аз съм един от вас. Йес. И със, значи, доколкото разбирам, със скоро ви се събира и може да отидете до шопа. Но ние вече стигнахме третия ниво и смятам това да е края на този епизод. Ако искате да видите какво има нататък, харесате този клип и ще има още епизоди. Това беше всичко, поръчкляхте и... Ей ти, да ти, харесате ли ти този клип? Виждеш ли това копче? Прасни му един лайк. То тайната е, че ние ютуберите са храним с лайкове. Долу остави коментар, какво бе за видеото или ако имаш въпроси към мен. Аз нямам живот, тъй че чета всичко. Това беше всичко от мене и не забравяй да...